Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Подземните съкровища на извънземните е темата на днешния ни епизод. Съществуват култови обекти, които според най-различни теории и хипотези са създадени вероятно с намесата на извънземни сили. Все още не може да се твърди със сигурност дали са продукт на извънземни цивилизации, на информационни канали или са резултат на творческо вдъхновение на един или много хора. Едно е очевидно. Култовите храмове в Аджанта, Елора и Каджурахо са апотеоз в изразяване на основните правила на живот в Индия. В студиото ни гостува професор Бойко Рангелов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Може би преди да се впуснем в тази обиколка, да разясним на нашите зрители, кои са онези правила за правилен живот, които Индия почита? Индия има много дълготрайна традиция в този смисъл, защото от най-дълбока древност и до ден днешен много хора спазват тези правила, при това ги спазват доста стриктно, защото така са възпитани и традицията в Индия така повелява. Има четири основни насоки в живота на хората. Първата, така наречената дхарма, изговарят го с д и х едно след друго, въпреки че често се чува и само дхарма, са нещата от реалния живот. Това, което включва правата, задълженията на хората, както индивидуалните, така и обществените, морала, социалния ред, законите и тяхното спазване и всичко останало. Между прочим, тази тема е огромна и ние не можем да изчерпаме. Аз само маркирам кои от основните правила, за какво отговарят, условно казано. Следва арта. Или артха, както казват индийците, което е свързано с здравето на човека, с неговата лична кариера, с неговия просперитет, т.е. това е насока към индивида. По-малко общественото, отколкото в дхармата. Идва темата за, за кама. Кама, не карма. Кармата, знаем, е историята на прераждане на душите. Докато камата е тази част, която отговаря за емоциите, за удоволствията, за еротиката, изобщо за цялата част от духовния свят, който е свързан с приятните изживявания, отново на индивида, но и на обществото, защото не може да има щастие на индивида, без да има щастие в цялото общество. И накрая, най-същественото от гледна точка на духовното израстване на индивида, това е така наречената мокша. Мокшата е свързана с реализацията на човека, за това дали той ще бъде бизнесмен или учен, или пък след като остарее, както казват правилата, ще иде аскет в някое отдалечено място. Освен това, това е свързано с знанието, било то реално придобито или езотерично знание, което индийците силно почитат. Свързано е с самоконтрол и самообучението. Имам безброй практики, свързани с тантризма, с йога, които дават подобни възможности. Е, тези четири основни правила, тези четири основни насоки в живота на индийците могат да бъдат всяко от тях развити в дебели томове, както е и направено. Ние сега няма да се занимаваме с това. И до днес учените недоумяват как са издълбани и украсени пещерните храмове Аджанта. Аджанта е едно изумително място. Между прочим, тук ще вметна, че днес се занимаваме с епизод, който аз лично не съм посетил местата, за които разказваме. Но още като малък съм бил силно впечатлен от това, което съм прочел, видял. Между впрочем, първата информация за този вид рисунки и храмове се появи при мен някъде като ученик, когато четях книгите на известния руски фантаст Иван Ефремов, който беше написал една изумителна книга, която се наричаше По острието на бръснача. И там той описваше всички тези храмове и храмове и пещери, където древните индийци са развивали тяхното изкуство. И тогава така ме заинтересова това, че след това непрекъснато съм следял кога, къде, каква информация се появява. Днес това вече е много лесно с помощта на интернет. Всеки от нас може да направи посещение в тези обекти. Но те не са толкова, как да кажа, впечатляващи, като те, разбира се, са, защото са паметници на ЮНЕСКО, като продукт на човешката дейност.
много по-важно, много по-дълбоко е символното им значение, което те съдържат в себе си. А освен това имам и, как да кажа, някакви спомени от предишни такива, айде да го кажем условно, прераждания, където се намирах често в някакви храмови издълбани в скалите и не знаех къде се намирам, докато не видях тези снимки, които са публикувани сега масово и където разпознах подобни ситуации, в които съм попадал в сънищата си. Как са успели да украсят стените си с толкова финни линии и с множество краски? Това, което е изумително, е размера на всичко това. Индийците, както и китайците, са майстори на монументалните неща. Знаете, те правят такива чудовищни храмове, които с времето се конкурират силно с най-големите храмове на християнството, например Ватикана или Света София в Константинопол. Но това е било градено, правено, украсявано, изрисувано години наред, да не кажа столетия наред. Известно е, че тези рисунки в Аджанта, тъй като това е частта, която се намира в щата Махараштра, на така нареченото плато Декан, което представлява най-старите известни скали на индийския щит. Това са едни вулканити базалти, които имат толкова древна възраст, че няколко милиарда години, преди няколко милиарда години са се образували от действащи вулкани по това време. Вероятно, местните хора са имали представа за това, че древността е под краката им, така да се каже, и са започнали да я украсяват, при това с два подхода. Първо, издълбаване на храмовете в скалните ниши, в скалите, и второ, изрисуването им отвътре. Сега, всички религии на практика имат рисунки вътре в храмовете си. Като погледнете и исляма, и християнството, и скулптури, и рисунки са съпътствали винаги духовната част от религията на различните народи. Там обаче, за разлика от по-абстрактните идеи на християнството, между впрочем, исляма, знаете, там няма изображения на Мохамед, там има сложни геометрични фигури, които дават възможност за медитация и пренасяне в духовния свят. Та за разлика от тези видове религии, по-древните са били твърде много или много повече реалистични. По стените на тези храмове са изрисувани в изобилни количества така наречените апсари. Това е термин, който аз вече споменах, съм прочел първо в тези книги. Това са ангелите на древна Индия, на вишнуизма, на шиваизма, които обаче имат доста човешки вид. Това са разголени красавици, които имат за цел да съблазняват хората, които влизат в тези храмове. А целта на обучението е тези хора да се въздържат от това съблазнение, защото апсарите, тъй като са прекрасни и красиви, нещо като нашите русалки, но могат да имат и лоши последици за човека, който ги последва в техния път. Всичко това са духовни практики, които древните индийци са демонстрирали вътре, но са ги демонстрирали с такова изумително майсторство, че и до ден днешен хората трудно си представят колко майстори, по какъв начин, с колко време и как композиционно са изградили тези вътрешни пространства, които са били предназначени за молещите се по това време. Какви други сюжети? Най-различни сюжети има. Между впрочем, развитието на индийските религии следва вишнуизъм, индуизъм, тантризъм, след това се появява Буда, будизъм и тези пещери, тези пространства отразяват това развитие. Поради тази причина и датировките за тяхното изграждане са относително точни, защото когато вие имате Буда с неговата медитация, там наоколо няма от играещите апсари.
Там всичко е в строгия дух на въздържанието и на непривързаността. Нещо, което Буда издига в култ в своята религия. Има и от по-древните религии безброй изображения на чакрите. Това са колелетата, които движат света. Има за тях и дарма чакра, и артха чакра, и другите чакри, които дават безкрайността в усъвършенстването на човека. Има и символни оръжия, да ги наречем така, с които са били моделирани скали, описани много добре в Бхагавад Гита, където битката между добрите и лошите сили е демонстрирана по един отново символен начин. Изобщо сюжети, които следват развитието на религията в тези земи. Искам да кажа и това, че те са били инициирани от местните династии. Построяването и украсяването на тези храмове, както между впрочем, навсякъде по света, възможност, ресурс да произведат подобни продукти са имали богатите хора, а богатите хора са били властниците по това време. Между впрочем, вие знаете и до ден днешен Индия е страната, където има най-голям контраст между бедни и богати. Има свръх супер богати хора и хора, които живеят в бедствена нищета. Но всички те са имали единното желание да направят това, което днес изумява съвременния турист. А най-любопитните скулптури и барелефи, които се намират там? Аз ще прескоча малко и ще спомена за другата област, където са концентрирани такива храмове, Елора. За разлика от Аджанта, която се характеризира и известна с това, че стенописите са основата, която прави чудесиите, чудесата там, в Елора това са статуите. Значи там са изработени огромно количество статуи на различните божества, на техните атрибути, на това, което те са използвали в практиката си и монасите са използвали в практиката си. За мен все още е неясно защо такива огромни пространства са били украсени толкова изящно, каква е била целта им. Очевидно, там са живеели монаси. Монасите не са били много, въпреки че в сравнение с днешните брой монаси са били в пъти повече. Но така или иначе, такива огромни пространства не може да запълните само с монаси. Вероятно, тези храмове са били места за събиране, където са се правили големи тържества и чествания масово от хората. Хората са стичали от цяла Индия там в определени дни, когато е имало тези тържества и чествания на различните богове. И поради това те са били, как да кажа, впечатляващи за масата. Но вие си представете тези огромни количества хора, как се управляват в такава ситуация. Нали си давате сметка, че тия хора също ядат, отделят и всичко това трябва да бъде запазено, да не бъде поругано, да не бъде осквернено. Всичко това е свързано с страхотна организация, която да може да контролира и да организира тези тълпи, които са прииждали. И те са били толкова смирени, че са се подчинявали изцяло на инструкциите, които монасите са им подавали по време на тържествата. А какви са параметрите на храмовете, Лора? Казват, че те са стандартът на древните храмове. Това е абсолютно верно, защото те за първи път въвеждат съотношения между входна част, след това централна част, изходна част, които са подредени в така нареченото златно сечение. Това са съотношения, които следват златните сечения и които, между впрочем, за изработването им изискват изумителни познания по геодезия. Вие не можете да седнете така и копайки скалата да направите продукт, храм, който имитира, например, планината Кайлас, която е една от най-свещените портал в други измерения, както вярват индийците,
и тя да бъде непропорционална, несъвършена. Такова нещо е невъзможно. Така че древните познания на тези хора отново подсказват за или за някакви, как да кажа, езотерични знания, които те са прилагали при построяването на тия храмове, или за познания, които са владеели само избрани касти, защото вие знаете, че индийското общество е било стриктно подразделено на касти и никоя каста не е имала право да се бърка в живота и организацията на друга каста. Поради това са били викани кастата на строителите, кастата на каменоделците. Между впрочем, това е забележително. А как са били издълбавани с примитивни инструменти? Абсолютно непонятно е до ден днешен. Направени са опити за възстановка, за това с съвременни майстори каменоделци да изработват подобни скулптури, за да се види какво време е необходимо, за да се направи всичко това. И се оказва, че за една скулптура с размерите на 90 см, т.е. по-малко от метър, да бъде възстановена в същия вид, със същата детайлност и със същата прецизност, са необходими 60 дни за една скулптура с височина близо метър. Представете си тези храмове, които имат размерите на... Те са разположени в едно поле с размери от порядъка на 2 на 1 км. Как огромните обеми от скали са били извлечени отвътре, оформени в прекрасни, в немислими качества и продукта, който е като отпадък е бил очистен, изхвърлен на някъде. Всичко това е останало до ден днешен за почуда на хората, които ги посещават и досега. Хипотезите? Хипотезите са, че в Индия, споменахме вече в Китай, китайците правят китайската стена. Такива съоръжения, между впрочем идвам и аналогията с египетските пирамиди, които са други обект, който се вижда от космоса заедно с китайската стена и египетските пирамиди с сфинкса. За мое голямо разочарование, египетските пирамиди не ми направиха такова впечатление, каквото очаквах. В моите очи те изглеждаха една струпване на вярно огромни блокове камъни, вярно подредени по съвършен начин, вярно така, че да не може да вкарате и браснарско нощче между тях, но така или иначе едно съоръжение, което представлява една купчина от камъни, вярно с правилна форма, но нищо повече. Докато тези художествени изработки в Аджанта, в Елора, много по-силно въздействат върху емоцията на хората, които ги посещават, разглеждат и внимават върху тяхното развитие и техната символика. А какви са предположенията? Как са издълбани? Издълбани са. Има няколко хипотези. Така най-лесната, най-лесно възприемчивата и тази, която ортодоксалната наука прокарва, е, че огромен брой каменоделци, така както огромен брой роби са повдигали блоковете на пирамидите, с чук и длето, са изчукали тези обеми от камъни, за да произведат тази красота, на която ние днес се наслаждаваме. Другата хипотеза е, че са били вдъхновявани и са разполагали с инструменти, дори които са били движени от силата на мисълта. Дали това е така, аз не мога да кажа, но във всеки случай податки за това има в цитираната вече Бхагавад Гита, когато там Арджуна, главният герой, главният цар на добрите, коси главите на враговете, на противниците с едно оръжие, което той управлява със силата на мисълта си. И се смята, че подобни инструменти са били достъпни на тези майстори. Аз не мога да бъда сигурен дали това е така или не, но така или иначе изкарването на огромни обеми от вътрешността на тези скали, защото те са абсолютно категорично монолитни. Този вид скала не прави кухини, които да бъдат дообработени, не прави пещери, които да бъдат
отстранени, украсени отстрани. Не, те са монолитни, така че всичко, което е извлечено отвътре, е извлечено като плътна скална маса, която е била раздробена, за да може да бъде отделена и изхвърлена. Такива чудеса в Индия има и други. Спомням си за Тадж Махал, един храм, който майче е по-голям от Ватикана и който цели е украсен, инкрустиран с скъпоценни камъни. За да произведете тези камъни и да ги подредите в схемата, в която те са подредени, защото те не са лепени безразборно на стените. Те са всяко има строго определена форма и изгражда строго определени геометрични и други фигури. Това изисква невероятно майсторство и огромно време за работа. Огромно. Между впрочем, тези пещери, за които говорим, са датирани някъде около, по последни данни, без да учените да са еднозначно сигурни, между 10 и 12 век след Христа. Но вътре се намират артефакти, които говорят, че подобни места са били обитавани още от 2 век преди Христа. Така че това е много разтегливо понятие, кога точно са били направени, защо, как. Но във всеки случай категорично се смята, защото има и писмени сведения, че местните владетели са поръчвали: искаме този храм в чест на този бог. Между впрочем, от примерно 100, над 100 храма, които са издълбани в скалите, от тях 34 са посещаеми и до днес за публика, за широка публика. 12 са будистки, т.е. с будистка насоченост. Вътре всичко е свързано с Буда и неговото учение. 17 са индуистки, т.е. Индра ръководи с неговите атрибути. И 5 са джайниски. Не знам, знаете ли джайните какви са. Това са, как да кажа, най-миролюбивите хора от всички секти в Индия. И до ден днешен последователите на тази религия носят метлички пред себе си, с които метат, за да не настъпят някоя мравчица или паяче, и живеят в абсолютен аскетизъм. Така че всичко това показва, че тематично са били градени тези храмове, а не един, който после да бъде променен в друг, в трети, както между впрочем имаме съвсем наскоро такива неща за Света София в Истанбул, която е ту църква, ту джамия, нещо, което тук в този участък на света се практикува, в онзи не. Там хората са били стриктно, следвайки своята религия и не са се бъркали на другите, особено с насилие. Знаете, че тезата за ненасилието е водеща в целия индийски континент. Да се прехвърлим на едно друго любопитно място, храмовете на Кама Сутра. Това е, да, интересно място, което е аналог, между впрочем, на тези, за които говорим досега. Всички те се намират в този участък, отдалечени са на разстояние от порядъка на 100-120 км едно от друго. Това е комплексът Каджорахо. Място, което и до ден днешен предизвиква грандиозен интерес, особено сред западната публика, тъй като там се намират скулптурни групи, които изобилстват с еротика. Нещо, което европейците не са знаели съвсем доскоро, така да се каже. Значи, по времето, когато тия храмове са били украсявани, за които говорим, с еротични сцени, в Европа кралете на западните държави не са имали тоалетни. Но това е друга тема, за която ние сега няма да говорим. Тук ще споменем само, че индийците са хората, които върват далеч напред в сексуалното образование на поколенията си. Там секса е източник на удоволствие и духовно издигане. Нещо, средство, начин. Начин за духовно издигане. Нещо, което западната култура общо взето не възприема, особено след въвеждането на християнството, което слага доста твърди рамки в тази област. Така също и мюсюлманството, исляма, също ограничават доста това. Докато
в Индия радостта от плътта, радостта от съчетаването между мъже и жени представлява култ, който в тантризма има дълбоки корени. Там знанията се предават от поколение на поколение в устна традиция. В писмен вид Кама Сутра, за която стана дума, се появява някъде 12-13 век. Не е автор, или поне се приписва на Ватсаяна, който има детайлно описание за това как, по какъв начин хората трябва да водят своя сексуален живот, за да достигнат духовно съвършенство и пълно щастие. Между впрочем, Кама Сутра е известна с това, че има безброй пози в сексуалните взаимоотношения и неща, които са били абсолютно непонятни за европейците до преди век, да речем. Нещо друго има интересно там, което за мен е по-скоро една стъпка напред, да погледнем малко по-отстрани на чисто еротичните сцени и представи. Там има изобразени, и то немалко, сцени на взаимоотношения между хора и животни. Нещо, което се смята за тежък грях в християнството. А моето обяснение е по-скоро свързано с това, че това е предаване на знание за предаване на генетичен материал между обекти, които са несъвместими генетично. Между впрочем, традицията води източника си още от най-древния Египет. Там, знаете, се намират човека котка, богинята котка, Бастет. Там се намира бога Хор, който е с птича глава. Там се намират сфинкса. Там се намират комбинации между хора и животни, които след това продължават традицията и в индийската традиция. Това са бога Ганеша, бог с тяло на човек и глава на слон, който се смята за бог на мъдростта, между впрочем. Там е птицата Гаруда, с която Индра лети. Това представлява комбинация от човек и орел, с глава на орел. Изобщо такива комбинации, които днес ни се струват немислими, не е изключено да са били познати още от времето. В нашата традиция също има за змей, който люби девойка. Нали? Такива неща в народното ни творчество не са малко. Всичко това подсказва, че има нещо закодирано, не е само, как да кажем, просто изображение, на което хората трябва да гледат и да се чудят защо ли е така. Каква е легендата за създаването на тези храмове? Как и защо? От кого? Има най-различни легенди за това. Вече споменахме, че главните, как да кажа, инициатори са били местните управленски династии. А се смята, че местните управленски династии са били въвлечени в управата от божествени сили. Между впрочем, това е валидно и за западния свят, царете се смятат за наместник на Бога, дори още от времето на Хана Спарухт и до ден днешен. В този смисъл тази история там е свързана с Бог, който идва от Луната, харесва една девойка, земна царица, оженва се за нея, те живеят над 300 години по легендата и в памет на тази любов се създават тези храмове с скулптурите, които са изобразени там. Тук, в България, традицията е точно обратната. Хайде да си спомним за нашите храмове, скални светилища по речието на Русенски лом, Аладжа манастир. Там живеят само аскети. Там няма земни удоволствия. Това, което е в изобилие на тези храмове, за които говорим досега. Възможно ли тези храмове да бъдат построени с намесата на извънземни сили? Аз не мога да отговоря еднозначно на този въпрос, но във всеки случай всичко, което... Между впрочем, тук е добре да споменем, че само 10% от изображенията в Каджо Рахо имат еротичен характер.
Всичко друго е пълно с символика за другите богове, за които ние вече споменахме, и за техните атрибути, които те ползват в ежедневната практика и които монасите също употребяват до ден днешен. Така че твърде възможно е, защото знаете, в Индия традицията за езотерични връзки е много силна. Там хората изпадат в медитация лесно и могат да възприемат информация по други канали, не чрез прякото взаимодействие, общение. Така че е твърде възможно и да има и такива насоки, но аз мисля, че това е въпрос на бъдещето, което трябва да ни отговори. Благодаря ви за този разговор. И аз благодаря. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.